Здравейте, приятели! Това е началото на третият ноемврийски брой на Фолклорна трапеза. Днес в предаването ще ви разкажем и покажем как премина празника на Самоводския лук, който се състоя на 18 септември в Великотърновското село Самоводене. Събитието се организира от кметство Самоводене, Народно читалище Извор 1873, Клуба на пенсионера и инвалида Родолюбец и Граждански инициативен комитет Обединение за Самоводене. Празникът включваше и музикална и кулинарна част и в него се включиха както самоводчани, така и гости от съседни населени места, та дори и по-отдалече като представители на Народно читалище Надежда, село Стоил, войвода, област Сливен. Екипът ни проследи цялото събитие, така че днес ще имате възможност да се потопите истински в атмосферата на празника на Самоводския лук. В финалната част на предаването ще разположим рубриката Етнонаходка, в която ще ви срещнем с певиците от група за автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда 1929, село Любенец, община Нова Загора. Знаете вече какво да очаквате от днешния епизод на Фолклорна трапеза? Сега нека стартираме първо с хубаво музикално изпълнение, след което ще ви поканим официално на празника на Самоводския лук. Така, време е за празник. Както вече казах по-рано в предаването, днес екипът ни ще ви отведе в Великотърновското село Самоводене, където се проведе празника на Самоводския лук. Празникът стартира с народни хора под съпровода на оркестър Боляри, като гостите бяха посрещнати с топла и вкусна лучена чорба.
Празникът в село Самоводене беше посветен на прочутия местен сорт лук, самоводска каба или наричан още и кантартубус. Луковиците на самоводския лук, обвити в сламено жълта люспа, достигат до 250-300 грама. Лукът е сочен и с приятен, леко лютив вкус. Производството му в миналото е било сред основните поминъци на населението. Благоприятните условия за отглеждане на зеленчука и специфичните му вкусови качества разнесли славата на самоводчани в цяла България и в чужбина. Германия, Турция, Австрия са сред държавите изкупували най-големи количества самоводски лук. Освен лук, местните са били и сред големите производители на грозде. Готовата продукция извозвали с волските каруци до Велико Търново и я предлагали на централния градски пазар, който с времето започнал да се нарича самоводски или самоводска чаршия. В Самоводене имат една много популярна фраза, която звучи така: «Оло изеди луко». Ще ви разкажа откъде произлиза тя. В миналото почти във всяка къща е имало волове. След изваждането на лука, го растилали на двора, за да доисъхне. Когато прибирали воловете от паша и като минавали през двора, животните похапвали от сочния лук. И тогава казали, че оло изеди луко или волът изяде лука. Заради отличния вкус и до днес някои наричат самоводския лук самоводско сирене. Известна е и самоводската яхния, която, разбира се, се прави с много-много лук. Празникът на самоводския лук беше съпътстван от богата музикална програма, която се проведе в салона на Народно читалище Извор и стартира с изпълнение на смесен хор «Росна китка» към клуба на пенсионера и инвалида Родолюбец, сел Самоводене, с художествен ръководител Георги Янков. А в уето на културната институция бяха разположени ястията от лук, включени в кулинарния конкурс, както и щандовете на майсторките от Сдружение Работилница, Седянка и Народно читалище Надежда Велико Търново. Пред публиката водещата на събитието Бисерка Станчева, секретар на читалището Домакин, представи официалните гости – господин Георги Чукуров и госпожа Христина Лазарова от дирекция Култура, туризъм и международни дейности Община Велико Търново, както и журито на кулинарния конкурс. Доктор Румяна Вачева, Лена Станчева, член на управителния съвет на земеделска кооперация Сила 95 и Здравка Байчева, главен готвач, технолог. От празничната сцена поздрав към участници и гости отправи кмета на село Самоводене, господин Стефан Маглов. Пожелаваме да бъдете здрави, щастливи, всичко най-добро на вас и нас, на вашите семейства, на също така пожелавам една плодородна година за всички земеделски производители. Честити празници! Обявявам празника на лука за лука. По време на празника Валентин Митков, агроном, и Ангел Маглов запознаха гостите и участниците с производството и отглеждането на лук в миналото и в наши дни. Програмата продължи с песни и танци в изпълнение на самодейни фолклорни състави от Самоводене и региона. Thank you.
Атракциите в програмата беше състезанието по рязане на лук. Може ли да има кулинарен празник без ястие, с което да бъдат почерпени гостите? Не може! И в това отношение организаторите на празника на Самоводския лук се справиха чудесно. Защото за всеки желаещ да опита, беше осигурена порция лучена чорба. Здравейте, за начало нека да се запознаем. Аз съм Ралица Първанова, част съм от инициативния комитет в село Самоводене, Обединение за Самоводене. Честит празник! Благодаря и на вас! Вие сте сред организаторите на това събитие, нали така? Да, част сме, помагаме на кметството на пенсионерския клуб, който е също съучастници, както и читалището. Всички сме задружни и точно за това е името Обединение за Самоводене. Радвам се да чуя това. Виждам, че почти цял ден сте около този казан. Какво има в него? В него има лучена супа, която 6 часа първо къкри бульончето. Оттам трябва да се нареже в случая 10 кг лук, който трябва и да се обели. След това се слагат подправки, които също 2 часа какри и така се получава лучената супа, която в момента ще опитате, надявам се. За кого е предназначена тя? За всеки, който пожелае. Тя е подарък за всеки наш гост. Вие ли наготвих? Аз я наготвих и лично съм си рязала лука 10 кг сама. Автентична ли е рецептата? От кого я знаете? По принцип е френска рецептата, но в случая сме ползвали самоводския лук, който си е наше производство и затова сме се превърнали в наше ястие. Защо правите този празник? Какво искате да кажете с него на обществеността тук в Самоводене и извън Самоводене? Целта е да се запазят традициите, които са съществували преди демокрацията, така да го нарека, когато хората сами са си произвеждали яденето, прехраната. Нека младите да се научат да полагат труд и все пак да се събираме все по-често, тъй като и пандемия беше доста дълго време. Хората имат нужда все пак и от малко празненства. Благодаря. И аз благодаря. На площада пред читалището в Самоводене вниманието на екипът ни беше привлечено и от щанда на гостите от Народно читалище Надежда, село Стоил, Войвода, област Сливен, които представиха собственоръчно направени кулинарни изделия от екологично чисти продукти. Здравейте и добре дошли в Самоводене. Вие сте гостите, които пристигате най-отдалеч в днешния ден. Да. Ще ви помоля да се представите и след това да разкажете за щанда, който представяте. Значи, ние сме едно много младо читалище, само на 10 години. От едно много хубаво китно селце Стоил Войвода. Това е нашия патрон. Зверски убит по време на турската война. Нашето читалище поради липса вече на самодейци, баби, които пеят, нямаме тази възможност да ходим да пеем по фестивали. Решихме, че ще представяме нашата самардала, която е изключително традиционна за нашия край. Това е тракията. И различните видови соли, в състава на които влизат нашите билки, които отглеждаме в градините, които наистина са био. Самардалата сама по себе си е едно диво растящо растение, като трева. Можем ли да го видим тук? Няма го в зелен вариант. Това е рано на пролет. Април, март и вече лятото се губи. Една тънка тревичка, която на 2 кг зелена маса се слага 1 кг бутварска сол. И цялата технология на направата на тази самардала е мелене и сушени на слънце. Пак мелене, пак сушени на слънце. Значи нашите баби точно в този уряд на ръка. Виждате го, нали?
по нашия край му вика чутора, вече в другите райони не знам, са го чукали ръчно, изключително ръчно. А в днешно време при тия технологии, с тия машинки, много по-бързо става. Самото бране на самардалата е трудно, защото намира се и в Балкана. Но е Сливен, Стара Загора, много малко към Пловдив. С какво е уникална? С вкуса си преди всичко, най-вече. За какви ястия е подходяща? Значи, с нея не се готви. Това е като подправка към сирене, към сланина, към разни кюфтета, кайми, но в готов вариант. А може и лучена супа, примерно, както вие тук правите или яхния, и просто да си я поръсиш, ако не ти е солено. Но не и да се готви с нея. А какво включва шарената сол, която представяте? Значи, в момента разполагаме само с 7 вида шарена сол. Има пикантна, има люта, има на баба. Всички рецепти са вадени от старите тефтери. На нашите майки, баби, дядовци и тем подобни. Включително имаме и стулвоеводска, която е била характерна само за нашия район. Хайде, разкажете за нея. Буквално каквото са имали под ръка нашите предци. Червения пипер, гороглед. О, давай, сушим го, чукаме го в този уряд. Слагаме го. На худ. Отгледали сме на худ. Чукаме го, слагаме го. Тиквени семки. Всичко, което е имало в градината, се е мелело и се е получавало. Кой каквото, нали? Няма точно конкретна съставка. Това, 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 това. Каквото е имало. Това е смисъла на шарената сол по райони. Защото има родопска, извинявайте. Какъв е интересът към вас в днешния ден тук от местното население? Атрактивни ли сте за тях? Да. Бяхме в Бъта. Доволно. Представяхме се доволно. Бяхме и в село Радоил. Тук миналия месец беше. Имаше страхотен интерес. В Бъта, например, носих много луковички. Много хора ми се обадиха, че не става. Не става. Дори е луковичка самардалът. Нали не е расте? Вирее в претехния условия. Да. При нас е чернозем. Идея си нямам на това ли се дължи. А тук самоводчени проявяват ли интерес към да. Щанда? Да. Много хора, които са пътували към нашия край, казват, да, о, да, само там. Там си купувам и гледам и бабите, нали, да си купим. И да, доста посвърши. Благодаря ви за интервюто. Хубав ден тук в самовод. Благодаря ви. Thank you.
представянето на празника на самоводския лук, днес ще поставим върху кулинарния конкурс за най-вкусно ястие от лук, който премина под наслов «Вкусовите качества на лука». Посетителите на празника имаха възможност да видят и опитат десетки лучени ястия. Екипът ни също не устоя на прекрасните кулинарни изкушения, но преди това, специално за вас, нашите телевизионни зрители и ценители на старата българска кухня, направихме серия от интервюта с домакини и участници-любители кулинари от самоводене и района. За коя година се провежда този празник и каква е неговата идея? Този празник се провежда за втори път. Няколко години преди пандемията беше направен първия празник. Миналата година имахме идея да го подновим, бяхме организирали всичко, но точно тогава се случи пандемична обстановка, забраниха масовите мероприятия и тази година най-накрая успяхме да осъществим втория празник на самоводския лук. Виждам, че този празник протича в две части, музикална и кулинарна. Ще ви помоля да разкажете за кулинарната изложба. Само искам да кажа, че цялата идея беше за празника да бъде на открито. Тогава всичко щеше да бъде на едно място и хората могат да гледат едновременно и програмата, и изложбата, и да опитат вкусната лучена супа, която се предлага. Но обстановката направи така, че концертната част да се принесе вътре, кулинарната е в фоайето и отвънка има вече за хора и други сувенири. Кулинарната част участват 22 блюда, като основно главно действащо лице, естествено и лука, който в миналото е бил основен поминък. След малко ще кажат няколко думи за самоводската яхния, която е много типична, даже понякога се отнасят към самоводчени подигравателно и казват, той е самоводска яхния. А всъщност самоводската яхния е едно много традиционно и много вкусно блюдо. Това, което е на кулинарната изложба, преобладават различните видови баници с лук, като има вътре и с пълнеши от орехи, и гъби, и с кайма, и с сирени, като основната плънка на всички е лука. Интересни, по-съвременени блюда са вече панираните лучени кръгчета, които не са от едно време традиционно, но пък в последно време се налагат в кухнята навсякъде. Пълнения лук е интересно блюдо, различни видови салати. Самоводска яхния. За мен е най-така атрактивните блюда са вълчата салата и едно с много така хубаво име, самоводска каварма на сач, самоводска сач каварма от ханската махала. Тъй като кахме тук в селото са Бялата пръст, Ханищата и Кобилица и самата тази сач каварма си е с името на ханската. След малко журито ще дегустират блюдата, ще оценят трите най-добри, въпреки че задачата им е много сложна, тъй като първо са много разнообразни като видови от салата до основно блюдо, каквото е самоводската яхния. И включително има там на едната маса, ще видите, с номер 14, нещо, което за мен беше голямата изненада, сладко от лук. Вие сте майсторите на самоводската яхния, която е прочута вече в България. Ще ви помоля да кажете каква е рецептата. Да, рецептата е стара рецепта, която от нея съм е научил, също тяко е научила от нейната свекърва, което на времето са били от известните самоводски фамилии Каба Иванове. Да. Майсторлъка на самоводската яхния е много претенциозна. Значи преди всичко трябва да е домашно пиле, първото нещо. И прави се на порции и се запържва. Режи се много лук и прас. Лук и прас задължително, като се слага вътре червена зелена чушка. Това нещо, това нещо се слага в тенджера и се задушава с мазнината, която е от кокошката. След това се слага от бульона на кокошката и бяло вино. И бяло вино. И бяло вино.
и след като, след като вече стане полуготова, кокошката се прехвърля в глинен съд, като вече тогава се слагат подправките дафинов лист, бахар, чер пипер и, и бялото вино. И задължително се върви на, върви на, на бавя, се пече на бавен огън. И най-накрая се, за такова с зелена миродийка. И това е нещо уникално. Ако искате, мога да ви покажа за какво става на въпрос. Той знае рецептата на самоводската яхния от вас. А вие от кого я знаете? От свекърва ми. Аз не съм от... Да, не съм от тук, от село, но това са ми предали и го правим. Няма значение по празник ли, правим си честота с яхния. Каква е тайната на тази яхния? Тайната на, тайната на яхнията е, че трябва много лук и прас и обязателно домашна кокошка. И също подправките не трябва да се прекалява с тях. Променяте ли нещо в рецептата, не, когато готвите? Не, нищо не се променя не в рецептата. Всичко се прави както на времето се е правило. И защо за е толкова съм... вкусен този самоводски лук? Нищо. С друг лук става ли а, такава яхния? Се става. Става, но този е най... Кабало, да, който, е, най... който е мек и не е, да, не е толкова лютив. И като се задуши, става уникален. Също могат да се направят много специалитети от лук. И да ви кажа само едно, че манджа без лук не става. Благодаря. Ами, казвам се Красен Гицов. От село Самоволене съм. Работя като главен експерт безопасни условия на труд поделение за пътнически превози Горна Оряховица. Кулинарното изкуство ви е хоби, така ли да разбирам? Хоби ми е, да. Като малък много така наблюдавах моята баба, Бог да я прости вече, лека и пръст, която много така хубаво готвеше. Тя си е баш самоволченка и наистина самоволчени, когато правеха нещо, го правеха с много любов и с много лук. Просто нейните думи бяха, че когато лука прави манджата, просто когато нали, се сложи повече лук, да се направи термичната обработка както трябва, тогава манджата ще бъде много добра и много вкусна. С какви ясти участвате в кулинарната изложба в момента, днес? Като оператив съм направил от зелен лук, който просто изкара след изваждането, нали? Полива го, дожалями с фрезата да го фрезовам. И така, че с маслинки и сланинка, което си е за оперативчи, много добре върви, като предястие, нали говоря. Основното ми ястие, което е, това е самоводска сачка барма от Ханската махала, понеже живее срещу спирката на Самоводене. И там е квартал Ханищата, или Ханската махала, го знаете в Самоводене. И така, това си е мой дългогодишен специалитет, който много мои приятели и аз го подготвям с много любов и с голямо старание. Ваша ли е рецептата авторска или комбинация от някого? Това си е моя рецепта. Просто аз не вземам от някъде си. Нали. То няма нещо, което... Нали, нали. Гледал съм, но просто основно си работя аз. С какво месо е? Ами това е, кавармата ми е с два вида месо. Свински гърди, без кос, които обезкостих. Костите бяха само колкото за припеченето за бульона, при запечатването. И другото е пилешки гърди. Така, около 2 кг лук, но домашен лук говоря, защото този купешки няма нищо. Аз изобщо не го харесвам. Той е като ябълки, един твърд, едни дебели люспи. И самия му вкус е много по-различен от нашия. Произвеждам си, за сега, слава Богу, мой в градината домашен лук. И ястието е приготвено, нали, сача е приготвен с домашен лук. Печурки гъби съм ползвал и печена домашна капия.
винаги не сурови чушки, а печена такова, като 2-3 чушки от тях са леко прошарени. Нали, повечето е червен. Нарязвам ги на ситни лентички. Първо, ото нещо да обелим лука, да го нарежем на полумесеци, тънки полумесеци обаче, които задушаваме, нали, в... Аз използвам обикновено, имаме на меден, му викаме тиган голям от калайдиса, нали, от едно време, тъй като самата мед придава много добър вкус на самите ястия, но обязателно след приготвянето трябва да се, нали, свали това от, от съда и да се прехвърли в подходящ съд, който е, нали, да не може да се прокисва или да пък да отнима самите, нали, които се отделя от бакъра, отлагания. След задушаването на лука го прехвърлям в глиняно гарне, такова имам, аз съм любител на тия съдове. След това започвам задушаването на гъбите, а двата вида месо около 8-10 часа ги мариновам. Мариноването се извършва нарязане, както го виждате, на късови хапки. 2-3 главички среден лук, който също така на полумесеци, около 4-5 скилитки чесън. Една за това, нали, количество месо сложих една равна супена лъжица пушен червен пипер, натурално пушен. Може и слада, който си има. Чер пипер задължително се слага. Соев сос 3-4 супени лъжици. И масло, нали, олио, по-точно казано. Всичко това, нали, тази смес от подправки я обърквам, нали, и това месо хубаво се обърква и се слага в един плик, както искате, дори за печене да е, и в хладилника около 8-10 часа при периодично разклащане на плика, просто да се поемат самите подправки. Преди да започна да го пика, нали, което си е, изваждам го около половин час да поседи на стайната температура, където ще се извърши самата термообработка на манджата, де-факто фурната. Слагам плика с месата вътре и наливам биричка или вода, няма значение, но плика, нали, го надупвам. В случая нямах много време да го задушавам по-отделно всяко едно месо, така че го пеко в този плик, в който се мариноваше месото. С един шиш дървен, на няколко места боднах, нали, да не се спука плика. И някъде около час и 15-20 минути, като един път обърнах плика във фурната, се запечата това месо. И съответно обърнах плика обратно. След това внимателно да не ме изгори парата го разрязах. И така, колкото да получи беден цвят. Всичкото това нещо се прехвърля вече месото в гювеча, където е лукът, гъбите, чушките вече, абсолютно всичко, което е към самата манджа. И пак с малко червен пипер, чер пипер, защото, нали, вкусявам абсолютно вече всичко. Малко мащерка, не ползвам чубрица, която през ситцето така, през цетка, нали, да е ситничка, защото тя е малко по с иглички. И наливам задължително и на чаша бяло вино. Или червено вино, в случая с червено вино, това разполагах в момента, и се задушава около 40, половин час минимум трябва да се загрява във фурната, и то в студена фурна, тъй като глювеча, нали, знаете, е глина и трябва още самото включване да може постепенно да се загрява и самия съд. Нека да разкажете за това ястие. Това ястие е подобно на бълча баница, си го казвам. Направено е от домашно точени кори, които също запичам на такъв сач. Нали, минавам ги на плочата и същевременно плънката е от ситно нарязан лук, каймата, нали, на трохи да стане след лука. Вътре се слагат подправки като малко кимион, чер пипер, мащерка съм сложил и ситно нарязан магданоз. Тази с тази плънка, редя един лист от сач корите, плънка, пак лист, докато се зареди самата баница. Както виждате, разрязах я на парчета. Около и на чая на чаша кубаво кисело мляко, 3,6%, с 4 яйца разбити. И всичко това
където съм разрязал баницата, се налива и я държа около 15-20 минути просто това нещо да се поеме и вече тогава пристъпваме към самото печене. След запичането най-накрая вече поръсвам с кашкавал. Вълча, защото вътре има месо, така? Да, да, вълча баница, защото и с много кайма. Авторска ли е рецептата отново? Да, защото обикновено я правят, нали, вити с готови кори и така нататък, но аз както обикновено съм много заед, като изяде две парчета човек и почти не му иди заядени цял ден от нея, така че може да се ползва и да се яде през целия ден. Очаквате ли награда от тази изложба? Нищо, аз се постарах, каквото рече журито, те са опитни хора, познаваме се, така че нека всеки според вкуса и според тяхните въжделения да си каже собственото мнение. Ще се радвам наистина, ако естията ми бъдат одобрени, харесани от журето. Благодаря. Той е традиционен, отново е с лук, но този път е пресен. Тестото е стандартно, както за всеки един тутманик, като вътре се слага сирене и, както казах, пресен лук в случая. Запича се на 180 градуса, но преди това с масло се отгоре се намазва, вътре също се слага и с две яйчеца също се намазва 45 минути и става готов. Казах ти, че е традиционен, от кого го знаете? Просто съм чела по същия начин. Също и имам пенсионерски клуб, който доста допринася за нашето културно обогатяване. И те така ни съветват. Съответно, ние следваме техните рецепти. Очаквате ли награда от конкурса? Надявам се. Все пак и две малки деца имам, които също доста са помогнали. Те биха се зарадвали да бъдат все пак сред спечелилите. И последно, тъй като сезона е такъв, че пресен лук почти няма, може ли да се направи с зрял? По принцип може, но по-свежото идва от пресния лук. Така че винаги има магазинчета по-малки, където може да се намери пресен лук. Вие самата отглеждате ли лук в градина? По принцип да.
отглеждам, но към момента е по-малка градинката, тъй като сме все още в ремонт. Капризна култура ли е самоводския лук? Капризна култура ли е самоводския лук? Не е капризна. Той си е абсолютно стандартен като другите, просто вкуса му е по-различен. По-мек е, съвсем леко е пикантен и така. Блюдото, което изненада днес за всички, е именно това, което вие сте направили, сладко от лук. Нали така? Да. Здравейте, казвам се Камелия Радва, самоводен съм. Направих това сладко от лук, защото почти не е познато за нашето село, а традицията е лука. Прави се основно от лук, задушава се в малко олио и малко водичка, налива се бяло винци, като поври малко, за да стане прозрачен. Прозрачен на лука, слагаме около 300 грама захар. Слагаме малко кориандър и изгъстяваме до желаната до готовност. Да, гъстота, да. Колко килограма лук се слага в тази рецепта? Казахте 300 грама захар, а лука колко? Около килограм и половина. И всичко другото, значи по една чайна лъжичка сол, захарта я казахме, щипка от кориандъра и това е. За първи път ли приготвяте това сладко за тази изложба или си го правите вкъщи редовно? За първи път. За първи път ми е, да. Къде взехте рецептата? Ами от една баба. Тя ми предложи да направя тази рецепта и се съгласих и го питах, ще видим какво ще стане. Бабата самоводчанка ли е и стара рецепта ли? Не. По принцип това сладко се прави и от червен лук, което е за гарнитура на пържола. Но аз реших да го направя с нашия си лук, който си отглеждаме в самоводене. Опитахте ли сладко? Да. Вкусно ли? Вкусно е, да. Очаквате ли да изненадата и журито, освен посетителите? Очаквам, да. Очаквам да много харесат. Благодаря ви за интервюто и успех. И аз ви благодаря. Хубав ден. Здравейте, казвам и на вас в днешния празничен ден. Честит празник! Здравейте, благодарим! Наблюдавахме ви, че журирате кулинарната изложба. Готови ли сте с резултатите? Да, готови сме. Първо да кажете общата си оценка за това, което са представили участниците. Доволни ли сте? Благодарим на всички участници за положения труд, умение и интересно представени манджи. Това не са характерно самоводски манджи, вероятно има и от други краища на страната, но основното е вложение в голямо количество кромит лук. Готови сме с резултатите, не знаем имената на участниците. На първо място е номер 21, който представя самоводска яхния. На второ място номер 8, който представя тутманик с лук. И на трето място, номер 14, сладко от лук. Още веднъж благодарим на участниците да са живи и здрави и на останалите участници в тържеството да се почерпят с направените вкусотии. Какви бяха критериите, по които оценяват? Ами вкусови най-вече. Най-вече да ти грабни вкуса. Всички бяха приготвени прекрасно. Всички са вкусни, всеки е вложил своето умение, своето старание, всяка една домакиня. Ние нямаме представа кои са участвали. Благодарим на всички участници, прекрасно, но трябва да изберем три от всичките. Всички са много и
Такъв е регламента. Съжалявам, първо, второ и трето. А имаше ли изненади сред тези ястия, които опитахте? Изненади за вас самите, нещо така нетипично? Да, сладкото от лук. Да, то беше най-интересно наистина и аз не бях опитвала сладко от лук. Другите манджи, баници, които бяха тутманици, нали, по един или друг начин са познати. Но това беше изненадата. Да. Какво ще пожелаете на кулинарите, които днес се включиха в празника? Да са живи и здрави и до година да се включат с още повече кулинарни шедьоври, така да се каже. Благодаря. И аз благодаря на всички, които са участвали, на всички гости. Живи и здрави, до година отново пак. Програмата на празника на Самоводския лук завърши с връчване на отличията на участниците в кулинарния конкурс за най-добро ястие с лук и, разбира се, не с едно, а с няколко общи кръшни български хора. Ние от екипа на Фолклорна трапеза благодарим на Бисерка Станчева, секретар на Народно читалище Извор 1873 село Самоводене и господин Георги Янков, художествен ръководител на смесен хор Росна китка и оркестър Боляри, за съдействието при заснемане на събитието. И на домакини, и на участници, и на гостите на празника желаем здраве и ползотворни дни! Още в самото начало на предаването ви обещах, че днес ще запазим финалните минути за рубриката Етнонаходка. И ето, срещаме се в нейното време, за да ви представя един от съставите в България, чиято мисия е именно запазването на находките в фолклорното изкуство. И така, предстои ни среща с певиците от група за автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда 1929, село Любенец, община Нова Загора, област Сливен, с художествен ръководител Мария Петкова. Записите са от сцената на тази годишното 12-то издание на Световния шампионат по фолклор. Събрали ми са набрали Марице отбор, млади юнаци, на глики, на поля, на Марина Хайдушкото сборище, да ядат холанда, пият Мари шарено, агне печено, шарено. Здравейте, добра среща в град Поморие. Ще ви помоля първо да се представите. Здравейте, казвам се Мима Стоева и съм секретар на читалище Пробуда село Любенец. Състава от село Любенец има дългогодишни участия на сцените, на фестивалите и шампионатите, организирани от Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Кога започнахте да участвате в тази верига от фолклорни събития? Ами, нашия състав е от много години, от много ранни години още. Нали, нашите баби са участвали, майките ни. И така с поколение след поколение се поддържаме групата. За съжаление, вече сме много малко. Старите ни жени починаха някои, повечето даже от тях. Ама се стараем да поддържаме и приемаме младички да ни продължи групата и участията по фестивалите и съборите.
Вие изпълнявате автентичен фолклор, нали така? Да, само автентичен фолклор. Нека да кажете за мястото, от което идвате, с какво е характерно, къде се намира, защо се казва Любенец? Ами то нашето село си от старо Гюнюлимо е старото име. И нашите песни са всички от действително, нали, от живота на хората в селото. И всички са за нашето село песни, такива събирани през поколенията. Вие сте от Тракийската етнографска област, нали така? Да, да. Освен песните, носиите ви автентични ли са? Автентични са, имаме носи на повече от 100 години. От нашите баби и от прабаби, моята е една от тях, вече повече от 100 годишна. Каква е нейната история, от кого я наследихте? Ами наследила съм я от моята баба. Тя е ходила да пее, майка ми ходеше и в момента също пее. И аз, нали, от тях. Как се чувствате днес в атмосферата на световния шампионат по фолклор? Не за първи път участвате? Ами добре се чувствам и радвам се, че успяхме, нали, да се запишем и да участваме. Участвахме и в други, и в Велико Търново сме участвали, и на европейски, и на световни шампионати. Имам и много награди до сега, нали, различни медали. Благодаря ви за това интервю. Имайте хубава вечер в тук и в Слънчев бряг. И до нови срещи. Бъдете здрави. Благодарим. До нови срещи. Да сме живи и здрави. Да продължаваме да се срещаме за напред. Слушайте, начало е съпътствано от край. Време е да се разделим, приятели, но вие гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, когато главната тема на предаването ще бъде зелето. Как се прави кисело зеле и как се готви. И нещо още по-важно, какви са здравословните му ползи за човешкия организъм. И така, за днес довиждане!